И здравейте, аз съм Десто Про и тук с мене са Cool Girl, моята Адашка и самата онерка, така да кажа, на този канал, Дигуто или Food Girl, как ти е ника в Майнкрафт. И днес само аз явно ще говоря, защото тези двете са много срамежливи. И вие сега ще гледате от гледна точка на Диго, как играем на Сплив в BitXCraft. Тя ще ви сложи IP на сървъра отдолу в дескрипшена, не в дескрипшена, ами в информацията. Та нека да започваме. Айде. Джойнваме. Лично аз не съм добра, пък за Food Girl не знам. И да, чувствам се неловко в момента. Какво мислахте? Аз говоря от ваше име. От наше име? Ето, Адашката проговори в клипа. Почнахме, чакай сега. Всеки за себе си. Въй! Мали как ми лагва. И... О! И... Адашке, ще те пазя. Освен ако аз не загубя. Опа! Да, искам. Yes, бутнахме го единя. Но аз не искам да се бия с нея. Опа. Опа, тропа. Да, тук Дигуто е... Тук Дигуто е чар хелпър и тя малко трябва да следи правилата. Чувствам се неловко. Адашки, айде поне ти говори, бе. Ма, чакай, какво да говоря? Де да знам нещо свързано с клипа. Ти добра ли си на Сплив, кажи? Да, много. Аз па не съм. Аз за първ път те виждам да играеш в Сплив. Ами да. Ти какво мислиш? Нищо. На бе, на ти храна. Пу, да ти се. Сега нямам да псувам в клипа. Айде, свърши ми спринто. Въй, Дигото умряла, бе. Айде, да почваме. Ой, айде. Yes. Диго не е с нас. Верно ли? Да, ето, гледай. Cool Десария 1, Ертоплес и Dead Gamer. Диго ливни и почни още една игра. Джойни пак. Етия, От страна сме шестима. Да. И мисля. Food Girl the best, Food Girl the best. Да. Мали. Адашката така се включва в говоренето по някое време, като казва мали, Чакай, няма те да табутам, спокойно, все пак си се онърка на клипа. На теб ти е канала и трябва да спечелиш. Нищо, че падна. Аз вярвам в тебе, че ще спечелиш, да. Ма тя за мен е бил. Оп, чакай сега. Добре, бе. Добре, няма да бъдам с Строша главата. Ту, деде. Ту. Мале. Аре, бе. Ой, шаха да ме бутнат те смазничко и паднах и не ме бутайте. И тук да бутнем този Dead Gamer и аз съм черен цвят. Имах ли си вълна под главата?
Йо. Какво ма буташ? Аз ли? Да, Не бях аз. ти беше. Не бях. Видях След аз това тях. се ме уби. Видях аз кой ма бутна, видях. И той го умря. Ей, Мале пак останахме. хе-хе, много добро чувство. Лесно. Давай, Адашке, вярвам в теб и в името ти. Името ти. Еми все пак ще казваш като мене. И ако ти загубиш, не знам, ще ме разочароваш. М, Ето през един ред. Да. Повечето време ни го не снима, защото стои като мумия и трябва да гледа правилата пред нея и да пише ето през един ред. Ексдеймър или там някакъв си втори ред. И такива работи. И да мютва хората. И махама. Преди минах джъмпа. Ма тя не ме разбра и не ми даде награда. По каква е? Ама защо ви говоря на вас, като вие нищо не знаете и аз не знам. И кой спечели? Чакай да видя аз. Кой спечели, ма, Дашке? На еднакво сме малко. Сега тази игра кой спечели? На еднакво сме. Сега тази игра кой спечели? Никой не спечели. Наравно сме. О, Бошке, предаде ме. Това пак е добре. Трябваше ти да спечелиш. Не то с някакъв си рътопрес. Ертопрес. Не според това. Хора, абонирайте ми се за моя канал. И се на друго канала. Приближавам се бавно към нея, бавно към нея. Ей, тук няма ПВП. Наистина ми е неловко. Защото снимаме клип. Канала е нейния, О, а пак аз го... обичате Кики Кики! в тази дискусия. Това е друга дискусия. Да. Върх. Сега ми звънят. Тук. Чават. Снимаме. Не. Те. Сега. Няма ще правим. Вие джойнате ли в игра иначе? В аз не съм. А другото сега няма как да разберем, защото хора, тя не талки само пред вас, ами тя не талки и пред нас. Позвани на Кики. Kiki Girl 120 join the game. Yay, Kiki! Хоп. Yay! Никога сме почнали. Тук. Ама аз си казах. Чакай, че тях на Фун Girl да пиша вместо на Kiki Girl. О, горкичката тя. Ама, точно ми е. Kiki Girl иска да я включим в разговора. Ще снима с нас? Може ли да го да я включим в разговора? Дойго. Може. Окей. Кикито. Добавяне. Пам! Кики, Кажи. кажи хай на YouTube. Хай, YouTube!